този филм, в продължение на около 45 минути, вие ще имате възможност да видите някои от най-важните моменти от погребението на Любен Димитров, любимият и достоен вожд на родолюбивата ни миграция в новия свет, който в продължение на повече от 30 като редактор на вестник Македонска трибуна и секретар на Съюза на македонските патриотични организации, служеше с редко обич, преданост и всеотдайност на свещеният ни народен идеал – свобода и независимост на целокупна Македония. На 14 октомври 1962 година престана да тупти благородното сърце на Любен. Вестта за неговата смърт като страшен гръм се разнесе сред многобройната ни миграция. Бог да го прости, изгубихме го. Тези думи се предаваха от човек на човек, със задавен от скръб и болка глас и напъващи сълзи на очи. Това най-ясно говореше колко личността и делото на Любен Димитров са заседнали дълбоко в сърцата на хилядите родолюбци и родолюбки в този континент. 31 година Любен бе между нас като най-обичан и уважаван брат, защото той самият бе подарил сърцето си